Здравейте хора! Ангел Иванов съм, вашият преводач, консултант и посредник. 6 часа вече и моят работен ден поприключвам, въпреки че имам още някои ангажименти, които трябва да свърша и може би още 1-2 часа да приключа още 1-2 проекта. Днес така беше доста ангажиращ ден. Работех с хора, чието статути ни им бяха оправени. Успяхме да им пуснем статутите, да им скараме шер кодове, за да почнат работа, тъй като един от моите клиенти беше спрян поради изтекъл шер код. Ако ти също имаш проблеми с твоя статут или изтекъл шер код, или имаш въобще проблеми с евростатута, свържи се с мен, за да ти запази час и да дойдеш в офиса ми. От понеделник мога да приема хора без записан час, тъй като работата ми така понамалява, имайки предвид летните почивки, които наближават. На 22 август с Божата воля ще приключа работа за около 1 месец до 22 от 22 юли до 22 август няма да съм в Дунганон. Ще работя извън офиса, ако е необходимо и ако се наложи, но като цяло ще бъда извън Северна Ирландия, за да почивам със семейството си, така че ако наистина имате нужда от моята помощ, свържете се с мен преди 22 юли, тъй като може би 21 ще е последния ден, в който ще приема хора в офиса си. Това е накратко относно плановете за летните почивки. Днес също имах хора, които така имаха проблеми с универсални кредити, искаха да им пусна помощите, оправих тези документи, чакаме още информация от данъчните служби, за да допълним тези документи. И така, като цяло хората постоянно идват и търсят моите услуги. Ако ти също имаш нужда от моите услуги за каквото и да било, свържи се с мен и аз ще ти помогна по най-добрият начин. Окей, хора, благодаря за вниманието. Приятна вечер желая на всички. Чао, чао.